Масови проверки на заведенията в Студентски град. Клиентите ги броиме вътре човек по човек. Спазват ли се мерките за безопасност, свързани с епидемията? И днес много високи стойности на заразени с COVID-19. Новите случаи са само с 6 по-малко от вчера. Ръстът е заради неспазване на мерките. България след дъжката се нахлупи, качулката се нахлупва много я. Къде беше контрола преди 3 седмици? Тази нощ местим стрелките на часовника един час назад и преминаваме към зимното часово време. За последен път ли сменяме часовниците и лятно или зимно време ще предпочитат държавите в Европейския съюз? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. И днес много високи стойности на заразени с COVID-19 в България. Новите случаи са 1589, само с 6 по-малко от вчера. Направени са 9831 теста. Това означава, че 16,2 на 100 от изследваните са инфектирани. За лечение в болница са настанени 1856 пациенти. От тях 127 се намират в интензивно отделение. 13 души са починали заради коронавируса в последното денонощие. 269 са излекуваните. Масови проверки на заведение в Студентски град за спазване на мерките за сигурност, свързани с COVID-19. Екипи на Столичния инспекторат провериха 6 дискотеки. Нарушения тази нощ не бяха открити. И този петък любители на нощния живот не липсваха, въпреки нарастващия брой на заразените с COVID-19. Час след полунощ пред дискотеките в Студентски град вече има опашки от желаещи за да влязат. Навън повечето клиенти пренебрегваха правилото за дистанция. Не липсваха и хора без маски, въпреки че носенето им на открито вече е задължително. За мерките вътре в заведенията следяха от Столичния инспекторат. Дали персоналът е с предпазни средства, има ли дезинфектанти на входовете и колко са хората спрямо площа. Не сме констатирали до момента нарушения, хората са разделени по масите. Пандемията не ви пречи да коконясвате. Ами, смисъл, имаме мерки, които взимаме. В момента празнуваме рожден ден. Ние сме доста разредени и не се притесняваме. Проверяващите следят броя на клиентите спрямо квадратурата на заведението. Клиентите ги броиме вътре човек по човек. Колко време ви отнема? Ами, зависи някъде между 5-10 минути. Осигурена е площ от 2 или повече квадрата на всеки един клиент от площа, която е предвидена за клиенти в заведенията. От инспектората уточниха, че за разположението на масите, както и спазването на дистанция в заведението, контролират от РЗИ. Има доста голям спад, както са въведени новите мерки. Дори се чувствам по-добре, когато не е толкова нагъчкано и претъпкано с хора. С маски ходим общо взето, гледаме да не се движим в големи групи от хора. Също не се страхувам, в смисъл това е личен мой избор. От инспектората уточниха, че при липса на дезинфектанти или пък ако бъде превишен разрешеният брой клиенти, се състави акт на управителя на заведението. Санкциите са от 500 до 2000 лева. Нови противоепидемични мерки в София от утре. Решението на Общинския кризисен щаб. Новите мерки обяви кметът Йорданка Фандъкова. Взехме решение от утре за срок от 2 седмици да бъдат затворени нощните заведения в града. Като заедно с това отправяме препоръка към работодателите да могат да освободят за онлайн работа всички екипи, които имат възможност да работят от къщи, университетите там, където има възможност също да преминат на онлайн обучение. Неспазването на мерките в началото на есента е причината за големи брой заразени с коронавирус сега. Това коментира пред БНТ директорът на Националния център по заразни и паразитни болести, професор доктор Тодор Кантарджиев. Засиленият контрол за спазване на противоепидемичните мерки е закъснял, стана ясно от думите на Тодор Кантарджиев. Да. България след дъжката се нахлупи, качулката се нахлупва много яко. Много яко. Сега ще има някакви страшни мерки за контрол. Къде беше контрола преди 3 седмици? Тръгнали нагоре да ви кажа, не очаквайте, че сега като сложиме маските навсякъде, изведнъж всичко ще се оправи. Аз не.
Според Кантарджиев, ако правилата се спазват стриктно, е възможно след две седмици да бъде отчетен минимален спад на новите случаи. Няма да са 1500, ще са по 1100 на ден. Инфекцията не е страшна и ако се контролира добре, напливът пред лабораториите и в болниците ще намалее, обясни Кантарджиев. Трябва да се направи следното. Всеки да пази себе си, семейството си, за да запази обществото. Това са маските, това са отстоянията, това е правилното хранене. Кантарджиев препоръчва още умерена употреба на витамини и хранителни добавки и спазване на добра лична хигиена. Франция стана седмата държава в света, регистрирала над 1 милион заразени с вируса. Преди дни Испания също премина тази бариера, а според представители на испанските власти, реалният брой на заразените в страната може да е над 3 милиона. Полският президент Анджей Дуда е поредният световен лидер, заразен с вируса. От екипа му съобщават, че той се лекува и че се чувства добре. Редица европейски държави въведоха строги мерки, сред които и вечерен час. Недоволни представители на бизнеса в Неапол излязоха на протест, стигна се и до сблъсъци. Петък вечер в Рим. Историческият център на италианската столица е безлюден, след като влезе в сила вечерен час. От полунощ до 5 сутринта италианците нямат право да напускат домовете си, освен при крайна необходимост. Ситуацията в Неапол обаче изглеждаше по друг начин. Стотици представители на бизнеса излязоха на протест срещу вечерния час и очакваното допълнително затягане на мерките в кампания. Стигна се и до сблъсъци между полицията и протестиращите. Франция стана втората европейска държава след Испания с над 1 милион заразени. Френски президент Макрон предупреди, че вирусът може да се задържи най-рано до следващото лято. За последните 24 часа потвърдените случаи в страната са над 43 000. Рекорди има и в Полша, Нидерландия, Румъния, Португалия и Унгария. Следващите месеци ще бъдат много тежки, а няколко държави следват опасна траектория. В прекалено много страни се наблюдава чувствителен скок на броя на заразените. Болниците са препълнени. Интензивните отделения работят на пълен капацитет. Призоваваме лидерите да предприемат незабавни действия, за да не допуснат хора да загиват, здравни системи да рухват, а училищата да затварят. Затягане на мерките има и в други части на Европа. В Берлин вече ще трябва да се носят маски и на открито, на по-оживени места, като пазари или търговски улици. Глобата за нарушителите е между 50 и 500 евро. В сила влезе и вечерния час за част от Гърция, включително за Солун и Атина. И към другото важно от деня, в 4 часа тази нощ ще преместим часовниците си с 1 час назад и ще преминем към зимното часово време. Така ще спим с 1 час повече. Европейският съюз обмисля преустановяване на сезонната смяна на часовото време от до година. За последен път ли сменяме часовниците и кое време ще предпочитат държавите от Евросъюза? От Брюксел, кореспондентът ни Десислава Апостолова. Добър ден от Брюксел. Първоначалната идея на миналата Европейска комисия беше отмяната на смяната на времето да стане още през 2019 година. Европейските депутати решиха миналата година да дадат още време на държавите членки да помислят и отложиха влизането в сила на решението до 2021 година. Какви бяха дебатите, вижте в следващото видео. Държавите от Европейския съюз, които ще решат да запазят лятното си часово време, трябва да сменят часовниците за последен път в последната неделя на март 2021 година. Страните, които ще предпочитат да запазят стандартното зимно часово време, могат да сменят часовниците си за последен път в последната неделя на октомври 2021. Това гласуваха евродепутатите през март миналата година. Според допитване на Еврокомисията, 84% от европейците не искат повече да местят стрелките на часовника. Проучвания показват, че преминаването от едно време към друго е свързано с оплаквания от безсъние, загуба на концентрация, по-чести пътни и работни инциденти. Идеята е страните от Евросъюза да координират решенията си, за да не се стигне до хаос и възпрепятстване на нормалното функциониране на единния пазар. Всяка държава трябва да реши кое време избира, да го обсъди със съседите си и да информира Брюксел. Някои от страните вече проведоха анкети, но окончателни решения все още няма. За да стане факт обаче отпадането на зимното или лятното часово време, всички държави членки трябва да подкрепят това решение.
Преди това, разбира се, те трябва да изберат и едно от двете времена. Никоя от тях за сега не се е забързала да направи този избор. Още повече, че държавите сега са изправени пред много по-сериозни предизвикателства, като справянето с коронавируса, приемането на следващия бюджет и на фонда за възстановяване и Брексит. Дали въпросът ще се върне в дневния ред на Европа през следващите месеци, предстои да видим. По-вероятно е обаче то отново да бъде отложен за неопределено време. Румънското правителство е сезирало Европейския съд с искане за анулиране на някои разпоредби от пакета Мобилност 1. Букурещ е внесъл 3 жалби, отнасящи се за негативни ефекти и конкурентоспособността в сектора. Общо 9 държави от Европейския съюз, сред които и България, се противопоставят на пакета Мобилност. Продължават протестите срещу почти пълната забрана за абортите в Полша. Втора поредна нощ десетки хиляди протестираха във Варшава и други големи градове. Стигна се и до сблъсъци. Демонстрантите носеха плакати с надпис «Това е война» и пееха революционни песни. Полицията в столицата използва сълзотворен газ и водни оръдия, за да разпръсне протеста. В четвъртък Конституционният съд реши да забрани прекратяването на бременността, дори при доказано увреждане на плода. Така в Полша абортите остават разрешени само в случай на кръвосмешение, изнасилване или при доказана опасност за живота на майката. Страхувам се, че няма да постигнем нищо с протестите си. Правителството не се интересува какво искат хората, не се вълнуват защо сме излезли по улиците. Но не можем да мълчим. Имаме права и ще се борим за тях. А отвъд океана 63 милиона души са гледали последния дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. Двамата се изправиха един срещу друг в втори и финален телевизионен дуел в опит да спечелят подкрепа за предстоящите избори на 3 ноември. Часове по-късно претендентите за Белия дом проведоха предизборни митинги. Байден обеща, че ако бъде избран за президент, ще въведе задължително носене на маски. Темата за пандемията беше в основата на дебата му с Тръмп. Според проучванията, бившият вице-президент има убедителна преднина от над 10%. А у нас полицията и прокуратурата в Пловдив разкриха поредица от грабежи, извършени през 2013 и 2014 година. Двама души са ограбили 6 денонощни магазина в Пловдив и бензиностанция в близкото село Кадиево. 7 обира са извършени по идентичен начин. Единият от задържаните в момента е пожарникар, но при извършването на грабежите не е бил в системата на МВР. За всяко от престъпленията било заведено отделно дело, но едва сега те се свързват едно с друго. Извършителите са направили пълни самопризнания. Общо 7 грабежа са за около 2400 лева. Схемата общо взето е една и съща. Единия влиза в магазина с пистолет, другия го чака отвънка с... Използвали са два мотора, които не са били регистрирани, съответно, за да затруднят установяването им, издирването им. Единия влиза, заплашва продавача на магазина и на една бензиностанция. Съответно, получава оборота и се оттеглят. Във всеки един от случаите те се извършват на територията на районни полицейски управления. Понеже нямат общи белези, грабежите към този момент не са били малко, оперативните служби по районните полицейски управления не са могли да направят връзка, че става въпрос за едни и същи извършители. Русе отново се включва в инициативата «Капачки за бъдеще». От сутринта много хора носят пластмасови капачки, които са събрали от началото на лятото до сега. В инициативата участват и представители на училища и детски градини в името на каузата за купуване на медицинска апаратура. Все повече хора се включват в кампанията «Капачки за бъдеще», казват доброволците в Русе. Още в първите минути се натрупа камара от пластмасови бутилки и чували, а вече бяха получили заявки от няколко русенски фирми да чакат бусове пълни с капачки. В инициативата се включиха и много русенци, организирали се с идеята, че макар и с малко е добре да помагаш. Ние сме в ръководството на етажна собственост на блок Бисер, вход А. И целият вход бяхме поставили съдове за събиране на капачки да помогнем за закупуване на медицинска апаратура за нуждаещите се. Семейно, колкото сме успели толкова. Все можем да помогнем на някого с нещо. Вместо да замърсяваме природата, можем, те нали се рециклират, могат да се оползотворят за нещо друго. От Младежкия парламент в Русе донесоха 40 чувала с капачки, събирани от различни училища и детски градини.
Тяхна била и идеята на няколко места в града да се разположат големи метални сърца, в които да се събира пластмасовия отпадък. Както може да видите и в момента зад мен, за само 2 месеца успяхме да съберем изключително много капачки. Всеки гледа да си вземе капачката и да я дари, защото вместо да изхвърлиш капачката, може да направиш нещо добро за някого. Сърцата вече са празни, но в тях отново започват да събират пластмасови капачки, защото има много хора, на които трябва да се помогне. В световния ден на мигриращите риби, ентусиасти, доброволци почистват и зарибяват коритото на река Въча край град Кричим. На място е Росица Колева, която ще ни каже повече за акцията. Добър ден, Росица! Здравейте! От брега на река Въча край село Йоаким Груево. Това е един от 9 пункта по поречието на реката, които днес в продължение на 20 км ще бъдат почистени и зарибени. Организатори на акцията са риболовните сдружения Балканка и Олимпик 2002. Участници са цели семейства, дошли са тук с децата си. Акцията Уборката започна още в 9 часа сутринта. Виждате колко много буклук се е събрал вече. Хората са изхвърлили телевизори, килими. Истински ужас в реката. А в 12:30 ще започне и зарибяването на реката. В нея ще бъдат пуснати 8000 броя малки балкански пастърви. От тази година река Въча е включена в специален списък, в който балканската пастърва в специален режим. Хвани и пусни. Вижте за още за него. По смисъла на самото название Хвани пусни, участъка от реката е единствено и само за риболов за удоволствие. Тоест консумацията и задържането на балканска пастърва от реката е наказуемо спрямо закона. Първо, сега в момента е забранен риболова, но тая година реката я вкарахме заедно с тук колегите от Олимпик в целогодишната забрана за риболов, където тази река може да се ходи на риба на нея, обаче нямаш право да задържаш улов от балканска пастърва. Нова залесителна акция край София започна тази сутрин в землището на Суходол. Близо 22 000 млади фиданки ще бъдат засадени в новата гора край столицата през есента. Инициатор и изпълнител на проекта е Столичната община. От Суходол сега включваме Зоя Велинова. Зоя, здравей! Кой може да се включи в залесяването и създадени ли са улеснения за доброволците? Здравейте всички, наистина сме тук на Суходол. Виждате зад мен огромно количество хора, много хора са дошли. В крайна сметка това, което започва тук днес, е втори етап от проекта на Столичната община, Новата гора на София. В рамките на 3 години бяха засадени над 80 000 броя фиданки. Сега следва втория етап, който започва днес. Ще бъдат засадени нови 43 декара, отново с фиданки, предимно акация. Оказва се, че тя най-много вирее в такава почва, която не е съвсем богата. Идеята е около София по този начин да се формира един зелен пояс и въздуха в града ни да стане по-чист. Общината е осигурила всичко. Има лопати, ръкавици, маски, фиданки и така нататък. Но нека чуем подробностите от кмета на столицата Йорданка Фандъкова. Всяка събота и неделя в следващия месец ще има специално открита линия, автобусна линия, която ще може да използват хората. Разбира се, част от тях ще дойдат и с лични автомобили, организирано или индивидуално да се включат. Тук организацията е направена от общинското предприятие. Чухте, всяка събота и неделя ще има възможност всеки, който иска да засади дръвче, да го направи, да дойде тук на Суходол. Подробности на страницата във Фейсбук на Новата гора на София може да намерите. Знам, че има малко секунди, искам да ви покажа как и аз ще засадя дръвче. Подготвиха ми специално терена. Ето е малката акация. Слагаме я тук. Лопатата остава в страни. Така, така. И почва съденето. Трудно е, но е приятно. Благодаря ти, Зоя Велинова, за залесителната акция край София. Концерти на 6 континента ще отбележат Световния ден на операта 25 октомври. Глобалното музикално празненство започна тази година с посвещение на 250 годишната от рождението на Бетовен. Онлайн платформата Opera Vision ще излъчи избрани спектакли и изявления на тази годишните посланици на празника, като оперния режисьор Питър Сепърс и художника Ай Вейвей. Утре Софийската опера,
което е член на Световната организация, се включва в празника с Кармен от Жорж Бизе. Интерпретацията на режисьора на спектакъла Пламен Карталов ще пренесе зрителя в свят на съвременност и традиции от древногръцкия театър и древния японски театър Но. В главната роля излиза Виолета Радомирска, зад диригентския пулт е Жорж Димитров. Ще бъде времето, ще разберем сега от Владимир Ковачев. Ще бъде ли много студено, докато чакаме пускането на парното? Здравей, Владо! Здравейте! Първо, честит ден на мигриращата риба, Румене. Хубавата новина е, че след последните няколко дни с сутрешни температури близки до нулата, още утре може да очакваме съществено по-високи минимални стойности. Дневните температури обаче ще са в широки граници. В Западна и Централна България предстои съществено захлаждане, също и валежи от дъжд. Какво ще е времето през новата седмица след малко в прогнозата? Благодаря ти, Владо. Гледайте прогнозата за времето с Владимир Ковачев само след секунди. Веднага след това и спортните новини с Тереза Ставрева. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!